Чакай! То е щупено е. Щупено е. Айде, дай, последен. Щупено е. Последен напън. Тежи много. Ела към нас. Ела към нас. Това ти викаме. Ой! Ай, то се щупи къде трябва. Няма останеш отзад, а? Сега за хубавата работа по една бира да изпи. Ева, гледай как като едно място реже на другото се чупи. Ние сме го подготвили. Чуйте ме. Чакай, ще... Най-добре там да го изпърна. Чакай малко. Най-добре там да го изпърна. Чакай малко, ще взема интервю, чакай малко. Пич, това не мърда. Добър ден, какво ще кажете за... Какво ще кажа? Започнах оттам с Теслата, тук колегите с брадвата го подготвиха. Имаме точно сцепване по хирургически принцип. Значи, Лесотехнически университет има смисъл. Виждам случайен минувач, а как мислите, може ли да патентовате Технологията. тази технология, да? Тя отдавна е патентована. Доню Донев, господин Доню Донев, тримата глупаци, те си патентовани. Това да ще издържи, нали? Ще нас чупи. Не, това е тъм. Знаеш какво? Ама не, това тук. Това е тук да придържа, това не